Здравейте! Това е апдейт мен. Здравейте, днес сте в днешната емисия на новините. Да. Тази примерно се казва Октомври се превръща в мечта. Тя струва до 300 лева. Това е бусата, след ден съм нито Тук заграменах с Джефри Стар и това е туалетка, която Габи не искам да направя. Те препяна вече. Още ми папи. За още една такса на вход. Плащам на свата днеш. Тя се спъне, че да падне. Вие отново сте с нас! Гайс, намерих си място, къде се ставя телефона да се снимам сама, защото съм настоятелна там. Иначе ще тази панделка ще фръкне през прозореца. И да, ние отиваме в Бълчик. Чао! Да. Чак, гайс, тук що минахме Обена, не знам, също аз казах по-рано, че отиваме към Бълчик. На ботаническа градина на Дворци, аз на време съм живяла в този дворец, ама това в минал живот. И тя сега пак вали, аз ще ти показвам с това якенце. Не знам колко се показвам с това якенце и това покниче. Нищо друго. Гримирана, оправена, то вали. Това е. Ще се включим после пак. More moments later. Бог е решил, че днес ще ни плюе за това, че почиваме и не сме в бара. Ама така и ако ще се храчи върху нас и времето е просто ужасно. Валят едни капки, дъжд над Черноморието. Скоби Бълчик. Дойдохме до тук и не може да излезем. Особено аз. И просто е много забавно, защото няма какво да правим. Сега си мислим план Б. Сигурно ще им... Габи, кажеш, не ходим в стриптиско? Или на боулинг във Варна? А защо се оправих? Спри. Ох, че пече слънце. Здравейте, приятели! Аз така ще стоя. Не ме интересуват на какво причам студено, няма да намокна косата. Да, момчина тук. Направо съм бясна и тази буза, знаете колко е тънка. Панталона ми е това лайна, че там израз. Той също е сладко. Това са готвили. Топ сме, даже две качулки имам и шапка. Кой като мене? Дайте хора да влизам в тази терапа. Тук да... Да хапнем ли си тръгваме? Да. Ние нали сме малко случаи. Абе, баш ти вали. Абе, хора, аз просто мога да си купя един чадър. Тот ми капи във врата на ога. Аз ще се върна. Пами, какво е това, да си имаш на някакви човека? Йо! Хора! О, една рупичка да се. Хора, му си ми панталон и да сменят това. Ама това ми ще стана лайна. Гледайте, аз ще си правя фотосесия. Така. Така. Значи аз не мога в това време. Това не е много. Чо ли си седиш? Няма да се натръцат. Чадари! На промоция? No! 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 За мен много или ще се... Че да има да... Пипи, капи ми от врата, можеш да чакаш малко. То няма да спре, то върви там. Преди ще казаха, че е върви. Върви, че направо пичи ми
взел един дъждобран. Той е 5 лева. Ако искаш да си го служи. Как ще облекаташ добра? Пами вали! Пепи, искаш ли дъждобран? И за Саня. Жената ходи. каза, Пепи, виж, че погледна, дъра ама ходи каза, на теб. големичък съм, няма да ми стане. О, да си купи аз съм чадър. Аз принцип ме е срам да нося чадъри, а свин сега няма Има да нося. прозрачни, Габи, мен ме е срам на да бели точки. мен ме е срам да нося Пами, толкова си чадъри. яко да носиш чадър. Ужасно. Мадъри. О, не, накрая си купихме един хубав чадър, Габи, да. Пепи, имаме 500 чадъра вкъщи. Мен просто ме е срам, аз не бих тръгнала и в чадър. Добре, Освен сега, защото сега е крайно Купуваш ли, наложително. Пами? Не знам, Пепче, колко пари видя, че имам. Не, аз съм пари. Нищо не съм видяла. Гледах Значи ти плащаш. чинките само. Да си купиш чадър, чора. Колко струва? 15 лева. 15 лет няма го сложа никога. Що да не го сложиш? Как би срам ме да нося чадър? Как да изляза от къщите да нося стига бе, чадър? човек. Бой, защо да е кринч? Много е добро да има прозрачни чадър. за мечта. Абе, ил? A few moments later. Значи хора, в крайна сметка си купих чадър и ще се излагам с чадър. По принцип, Чадър си показва як. не държа го, защото е мокро. Погледнете ми крачолите. Първото. Второто. Етикета не съм си махнала. Трето. Мен, в принцип, е срано с чадъри. Дадох 15 лева за чадър, който ще нося само сега. Нещо горе, косата ми вече развали, якито ме мокро, не мога да го облека. Аз съм с потника и бузата отгоре, просто съм... И се надявам. Айде да го и вече, че пари. За още една такса на вход. Плащам за слаб да знаеш. Той трябва по-за чадъри 9 лева опит. И чадър пък ми е много готин. Вижте, какъв цвят. Ще умра. A little later. Сега сложила бялото поло и да не се занимава вече. Аз съм с шапка и с качулка, само осъзнах. Какво правя? Хора, то якито ми е мокро. Да усите. Аз приличам на просто някакво битак, тук с някакъв чадър, мъкна чантата. Мокра съм, косата ми се извика. Аз може да снимаме там. Така, какво е това? Представям ви. Спанак. Хрям. Арома... Хрян. Хрям. Да. Прибирай, Габи, прибирай. Това също не е миличка. Тайски рибен. Това само се остана. Хора, сръзна гледаме някакви привички. Кой е сходно? Обикновен риган. Мале. Тук пише шоколадова мента, аз чета шотска салата. Кой за какво се мисли? Калова мента. Ами да, малко съм гладна и второ калорично. Купът се. На какво това е много красиво. Мисурска нощна иглика. Боже, голяма красота. Вижте. Толкова хубаво мирише. Добре, ще го майка. вдигнах. Ти нямаш ли алергия? Съвсем е добре. Салвия, гликин. Алергия към разтъпчаващи. Софи, ще тук може да снимаш наистина. Ими, айде. Мяйде. Хора, аз съм много тъпа, аз съм се вкърпата за глава. Това е много тънка, ама пак ставаш. Добре, хайде сега ще се снимаме. И ние се разхождаме тук в ботаническата градина. Много е красиво. Само че мен много ми се ходи до туалетна и косата ми пухна, вижте.
дед Валяма. Куда са прави? Бухнала, защото не сме на влага там чакта. Колкото толкова. Да, ма има влага. Ама не. Идеш отгоре там, като са на фенчи рози и то скапа отгоре. И да, сега се разхождаме тук и си чилваме. Току-що Пепта е пяна вече. Ох, че ми падна яким с нищо. Да, аз се близнах 4-5 пъти, понеже така искам. Колата. Е, съм с колата, да. И пробвахме вино, бяха уникални вина. Той, че не се взех повече пари да си купя. И една ракийка да взема на тати. Но да, беше много хубаво. Ние се разхождаме още. Има още много какво да видим. И като цяло... Софията е туалетата. И като цяло снимките стават много яки. Поне моите пепито не иска да снимам по незнайна причина. По незнайна причина. О, са добри, кои им ти харесваш? Аз искам билета ми. А, чантата ми е билета ми. Виж на Гледайте, красивия тук бон това. някакви работи. И страшно ми е, че аз къде с малка чаничка се разхождам, аз мъкна тук чадъри, големи чанти. И то с чанта за какво мъкна, аз можех смъкна таблета на ръка. Слав мога. Вижте каква сложна технология. Нещо трябва да отвориш, защото ще стане зелено. То въобще не се чува, че сок също. Чакайте. Може да видите там е водопад. Череша. Страхотна череша. Малък земзелин. Страхотен. И още един пъстър едър земзелен. А сега къде отиваме? Сега най-вероятно отиваме при розите, не съм сигурна. Ох, те знаете. Внимателно, понеже е много хлъзгаво, когато ще дълги обувки. Или дълги крачоли, с които просто мога ги настъпите. Да. Вървите ето така наобратно. Внимавайте. Така. На Габито реакциите. Найс. Ох, чакайте нататък. Това мощче. Слав ми намери място за снимки, хора. Чакайте. Не. Я да видим сега пак е. Прекрасна къща на Иван Вазов. И пак сложих майерката на Всички късъм. са спали заедно тук. Много красиво. Видите, ето вижте високо етаже има, понеже за да не стане нещо лошо, защото семейство, както казах, Иван Вазов са спали заедно. Тук виждаме уникална природа. И тук са Пепито уроците. Thank you. Much later. Да. Хора, Обожавам роз. Роз. Най-хубавото нещо. Елена ти звъни.
Почвам се само да кажа, че си загубих чадъра. Едно абстрактно изкуство. Това е моята галерия с твоето изкуство. Виж как те изгледаме, че следим. Тя се спъне, ще да падне. Нека открием мъжа на Илито. Да, моля. Можеш да ще